Приключенията на хитър Петър. Торбата с шегите. От малък хитър Петър обичал да се шегува. Един ден Настрадин ходжа срещнал момчето на улицата и го закачил. Петърчо, кажи ми някоя шега. Ще ти кажа, Ходжа, но почакай тук. Ще изтичам до дома да си взема торбата с шегите. Засмял се Петър, подскочил на куц крак и кривнал в съседната улица. Настрадин чакал половин час. Чакал цял час и все поглеждал откъде ще се зададе момчето. В това време минал един селянин и го запитал. Ходжа, какво чакаш тук? Чакам Петърчо да си донесе торбата с шегите. Смънкал Настрадин. Чакай, щом нямаш работа. Усмихнал се селянинът и забързал да разказва за ума на ходжата. Край.